Жабока Боко е паднал от 4 километра височина и е останал жив. Виждате Жабока Боко, който грабнат от орел, е бил принуден да извърши този невероятен скок. Спокойствие! Здравословното състояние на Жабока Боко е отлично. В близките месеци ще бъде изписан от болницата. Най-после се прочух. Сигурен съм, че Чоко ще умре от завист. Сега ще видите Чоко, най-добрият пожарникар на света. Чоко, какво ще кажете на нашите зрители? Не си играйте с огъня. При пожар търсете Чоко. И само Чоко на телефон 160. Този Чоко пак иска да ме засенчи, но... Ало, пожар, горим! Пожар ли? Най-после. Къде? Обажда се мечката, улица Балкан, 6. Звънете силно 2 пъти. Ако звънеца не работи, чукайте. Пожар! Къде е пожарът? При тигъра. Аз съм тигъра. Пожарната? Ало, тук е слона. Горим, запали се сеното. Сеното ли? Къде? На булевард Витоша, номер 173. 173 ли? Но там живее кита. Да, Чоко, обажда се кита. Морето гори. Клак! Боко, познахте. Не бе, Чоко, не съм аз, обажда се кита. Кита ли ми се обажда? А ти кой си?
Аз съм Боко. Но все едно, че ти се обажда Кита. Боко, тези номера не ми минават. Ало? Ало? С пожарната шега не бива, Боко. Не си играй с огъня. Ти ли ще ми кажеш какво да си играя? Ще си играя с каквото си искам и с огъня ще си играя. Пожарната? Ало? Ой, няма никой. Защо не си гледа работата този Чоко? Хората тук горят и жабите горят. Да той помощ! Помощ! Кой вика за помощ? Кита! Кита! Не бе, не. Аз, Чоко! Чоко, давай! Клак! Клак, помощ! Стига, Боко, спри. Ще подобриш световният рекорд за плуване на сухо. Сега трябва да изсъхнеш. Какви интересни гащи. Дали ще ми станат? Не, това е... това си ти, мое мило дете. А защо висиш вместо да летиш? Ела с мен, аз ще те науча. Клак!